срещнали се веднъж Петър и Иван и се заприказвали. Хей, Петре! Петре, бе! Какво искаш? Защо викаш? Слушай, Петре, какво би направил, ако станеш търговец? Как така търговец? Ето така. Ти само си помисли. Магазинът ти пълен, направо пръщи от стоки. В касата ти пари ще звънтят, а ти ще ходиш облечен в кадифено елече. Шубата ти ще бъде от боброви кожи, а бутушите и те кожени. И всички шапка ще ти свалят. Всички ще имат да ти дават. А какво ще правиш ти тогава, а? Какво ще правя? Еми, то е съвсем ясно. Няма какво да му мисля. Ще събера цялото село и всички ще пуснат магазина свободно. Всеки да взема каквото му душа иска. А търговец бих изхвърлил навън. И как така? Сам себе си ще изхвърлиш. Защо себе си? Търговец е, не мене. Ами че, нали ти си търговецът? Как така аз съм търговец? Ти си бил голям глупак, а? Ти пък си бил много умен. Намерил си за кого да се застъпваш, за търговец. Ма, аз не се застъпвам за търговеца, а те питам ти какво би направил, ако те направят търговец. Ама че го каза. Так кой ще ме направи търговец, мене? Ти ли, а? Кой? Да речем, че аз. И че къде от тебе такава власт? Да не би ти да си станал търговец. Тогава тебе ще изхвърля. Ама че глупава глава. Аз само ти давам пример. Няма защо да говорим за примери. Ти май си прав. С тебе да говори човек, значи само да си губи времето. Че ти тогава хич не говори. Я го виж. Сам започна, а сега пък се обижда. А Иван и Петър така и не могли да се разберат.